Пептиди. Здравейте, приятели! Аз съм инженер Никола Гюлеметов и днес ще разглеждаме тази комбинация от пептиди BPC-157 и TB-500, които са миксирани в една кутия на балко. Така, понеже много хора ми задават въпроса, кажи мнение за тях, и в днескашното видео ще разглеждаме какво представляват, как действат, как се използват, за какво да ги използвате ви и така нататък и така нататък. Сега лошата новина, която знаете вече всички, е, че тук няма да казвам и няма да обяснявам нищо, защото ми свалят видеята. Който иска да ме последва в Patreon, там ще гледа цялото видео напълно безплатно, както знаете. Все още давам съвети, всичко безплатно за фитнеса, бодибилдинг и културизма, който имал ясно нещо. Сега ще обясня и как да ги гледате, понеже постоянно ми пишете, че линковете са неактивни. Трябва да си свалите иконката на Patreon и да се регистрирате вътре и да станете мембър, да последовател на моя профил. Така ще може да гледате всички видеа там, цялата дължина 5-10 минути, абсолютно всичко безплатно. Хубав ден от мен и дано да съм бил полезен и ви харесват моите видеа. Продължавайте да ме следвате. Драмата с TikTok модераторите ще продължава, даже ще стигнем и до съд. BPC и TB-500 в едно на балко. Здравейте, приятели! Днеска ви обещах, че ще правим ревю на този вид пептид на балко. Съдържа 10 мг. Това е най-мощната комбинация за възстановяване, регулиране след операции, проблеми, ако имате каквито да е травми от фитнес, спорт и така нататък. Това е най-мощната и добра комбинация от два пептида за възстановяване на всичките тези процеси, които обясних. Разкъсвания на мускулни влакна, всичко, каквото се сетите, свързано с спорт и всички възстановителни процеси след операции работи, те стават максимално бързо с използването на тези два препарата, които са в едно микс. Така, как се поставят? Вътре има прах и разтворител, смесват се и се слагат по 200 до 400 микрограма подкожно сутрин и вечер, в зависимост от това какъв е проблема. Значи първо един месец може да слагате сутрин и вечер, после един месец само сутрин или само вечер поддържаща доза, докато премине проблема. Да обобщим ефектите. Ускорено възстановяване, регенерация на тъкани, това са едни от най-важните, и противовъзпалителни свойства. Сърдечно-съдовата дейност, храносмилането и подкрепа при артрит. Това са едни от най-важните свойства на този микс PB и BPC, който е в едно, както обясних и за регенерацията на кожа, тъкани, всичко след операции се възстановява най-добре с този препарат, този пептид 2 в 1. На балко препоръчвам го, много добър, 10 мг, повечето други марки са по 5 мг. 10 мг ще са ви някъде от порядъка на 20-25 дни, зависимост от това колко пъти слагате на ден. Сега ще обясня, вътре има разтвор и разтворител, смесват се, тегли се 1 мл примерно вода, вкарва се в разтвора и се издърпва и после се съхранява в хладилник. Пак казвам, слага се подкожно и няма никакви странични ефекти, само положителни. Така че всеки може да си го слага, всеки спортист, културист, лекоатлет и всеки, който е претърпял някакви травми или след оперативна дейност. Не знам вече дали се повтарям няколко пъти, но в общи линии това е най-важното да знаете за тия препарати. Който нещо не има ясно, да пише под видеята, ще снимам пак, даже ако трябва ще покажа във втора част как се смесва и как и къде се слага. Обикновено подкожно, там където имате мазнини. Местността около пъпа или паласките. Толкова по този въпрос, че стана много дълго видеото. Дано да ви харесват моите видеа. Следвайте има в Patreon.